Здравейте, приятели, добре дошли в канала на PC Build. Днеска не съм толкова щастлив и ще ви кажа защо. Защото искам да си поговорим малко за видеокарти. Първо искам да адресирам. Бяхме пуснали там едно видео и ви казахме, че са спрени от производство. След това, това беше официална информация от Asus. След това Asus я опровергаха тази информация. Същия човек, който я потвърди. Явно някой им начука канчето, както се казва по нашенски от Nvidia, че дрънкат глупости. И после ние ги произвеждаме. Така хубаво ги произвеждат, че ако влезете тук в нашия сайт, където и да влезете, така хубаво ги произвеждат, че останаха по 4 модела, че в Microcenter ми как бяха тия. Там при едни американски вириги 50-70 тяката взе струва $1500 при данъците. Така добре почнаха да ги произвеждат, че даже и не ми са мисли. И сега ще ви кажа малко информация от кухнята. Искаме да си купим някакви 50-80 да имаме. И там имаше и неналични. И питахме нашия човек, с който работим там за една определена марка, така и така да купуваме ли? В смисъл има ли? Да, има, няма проблеми, бе. Всичко точно миналата седмица, добре. И викам, няма да вземем тогава. Какво да ги държа на склад тия карти? Днеска с 300 зора си изпросихме 3. Няма, другата доставка ще е на бесни пари. Ако ти трябва да взимай. Защото много ги произвеждат Nvidia. Да бе, сигурно ги произвеждат в някакви минимални количества, защото маржа им е нищожен при геймерите. И тази памет същата, що да ни иди в PNY за някаква професионална карта. Se сещате, че там маржа е двоен на това, което е при нас. И до кога ще продължава това цялото нещо? Докато някой купува. Сега, аз имам и подозрения, че може би в средата на годината, това са лично мои теории, може би в средата на годината цените ще спрат да се качват. Не ще намалеят, ще спрат да растат. Защо? Не може до безкрай да се купуват тия чипове. Нали разбирате? В смисъл, това са едни пари, дето няма мощност, добре купуваме ги карти, всичкото, обаче инфраструктурата за дейта центровете я няма. От друга страна обаче, що па да не можем до безкрай да се купуват тия чипове, предвид, че Nvidia вече си партнира с Palantir, предвид, че OpenAI го финансира американското правителство, и в тях е печатницата, пари има колкото искаш. Това са си мои разсъждения. И ви казвам мои впечатления. Не само в България. И в Европа карти няма. На едно място има, ама няма да ви казвам каква е цената. Ние карти някакви за нашите билдове, заедно с памет имаме на що горе нормални цени в сравнение с това, което е в момента и което ще стане. Само гледайте какво ще стане сега в февруари месец, бе, хора. Вие нали се давате сметка, че Micron спират да изпълняват поръчки към партньори, които са в консюмър сегмента. Micron в февруари спират да ги изпълняват, което означава, че автоматично между 10 и 20% от рамта на пазара изчезва. Нали се сещате какво ще стане с останалите проценти и цената е? Сега, цените спряха да растат така главоломно, но пак пълзят нагоре. 2% днеска, ден пауза, 1% надолу, 3% нагоре в други ден и март ще подскочат отново. Има колеги, които ви обясниха как, почват да прекаляват разни марки. Не, нищо не прекаляват. В смисъл, нищо няма да притежавате и ще ви харесва. Искат Cloud Gaming, да си плащате абонамент за компютър. Няма да стане това. В смисъл, геймерите сме достатъчно голяма общност, това е да е невъзможно да стане. Сега няма да влизам в подробности точно по какъв начин е Гавен не пази от нещастници от години насам, но това е друга тема, Не е тема на това видео. Срамта и с картите нещата ще станат по-зле. От няколко източника чух, че таргета на консюмър грейда на Nvidia, на всички производители, не само Asus, MSI и така нататък, е цената да се дигне с 100% от това, което беше в началото на годината на 1 януари. И чувате ли какво казвам? 100%. Q1 20, Q2 още 20 на тия 20, Q3 там не знам си колко. Това са прогнози. Acer ви гарантирам, че се дигат всички лаптопи с 20% в края на Q1 и след това продължават да ги дигат. В смисъл, това ми е официална информация, за която знам. Цяло от Acer имам потвърждение 20% нагоре. Имайте предвид, че паметите и видеокартите и те ще скочат. С колко процента не знам. AMD вече дигнаха един път цената с 10%, ама те дигнаха цената с 10%, докато стигне до нас не са 10%, малко повече са, докато мине през AI-битата. И не знам, положението не е розово. И имайте предвид, че не е розово и за нас, защото това е абсурдно. Става е бати лукса да, с извинение за израза, да притежаваш компютър и да си PC геймър. Някак си конзолата става много по-привлекателна, макар че и те ползват памети, те ползват видеокарти и чипове. Сега, понеже те са големи, най-вероятно са си осигурили количества, но имайте предвид, че това не е вечно. Плюс това дори да ги имат, те ли са най-големите бълъци? Microsoft, бе, Sony, те ли са най-големите бълъци, че да продават ефтино? Дайте малко по-сериозно. Тия компании не са благотворителни. Не знам какво да ви кажа, момчета и момичета, които ни гледат и геймари. Значи, ситуацията е лоша.
ще става още по-лоша. Така че ако ви трябва машина и ако някаква цена в момента горе-долу ви устройва, но ви е наложаща машината, не чакайте, защото ще стане майко мила. Още по-зле. Подобрение не очакваме скоро. Най-оптимистичната прогноза, пак казвам, е средата на годината да спрат да растат цените на паметта. На видеокартите не знам. Ако това е вярно, което ми казаха от едно-две места, че се целят в 100% над цените в момента, това е безумие. Чакаме да спрат да растат. Q2 още не е дошло края, Q1 също още не е дошло края. Да видим фискалните години какво ще кажат, но положението, пак казвам, е трагично и не очаквайте подобрение. Това ми е мисълта. Пак казвам, това са наши разсъждения на база на това, което виждам. На база на това, което виждам и в България, и в Европа, с хората, с които комуникираме, нали, по нашия supply chain, нали, навсякъде е трагедия. Много е зле и ще става по-зле. Искам да направя един призив. То даже не е призив, ами един съвет от мен. В момента в PCB3 има машини, за които са осигурени карти и памет. Тия бройки не са безкрайни и ако някой очаква великденска промоция, не знам си каква промоция, пролетна промоция, коледна ваканция, лятна ваканция и тем подобни глупости, няма да стане. Цени надолу няма да има, огромни промоции няма да има, особено на видеокарти и на памет, забравете, това няма как нещо да го няма и да е на промоция, нали? Това е пазарна икономика. Така че ако ви трябва машина, сега е момента 5070 Ti, 5060 Ti, 5080, всичките 16 гигабайтове, до когато има. Ние за нашите машини имаме на цивилизована цена, приемлива, спрямо това, което е в момента, докато не се изчерпа. Нататък само това, което е на Мегдана, както се казва по наше село. Та, малко, така много грозно, гадно видео. Нямаме повод за усмивка PC геймерите. Дано поне едно хубаво нещо да излезе от тази цялата работа и да почват да си оптимизират тъпите игри разработчиците. А това е една друга тема, за друго видео. Това видео със сигурност не ви е харесало, палец нагоре, палец надолу, каквото решите, това ударете, заповядайте в нашите социални мрежи, в Дискорда, там се обсъждат тия неща, абонирайте се за канала. Аз съм го раздавам от PC Build с така много една посърнала физиономия. Дано следващия път, като се видим, всичко да е за по-добро. Едва. До скоро.